Тези работи, ги видиш сега, са нарисуван от нас година насам. Аз съм рикали по-напред, съм кринал тези работи на кръжокото с порисуване с децата, сега 20 години, но съм направил по един етап, после пауза, зависва от ситуация, ситно от време кити било с короната. Сме направили на пауза и у нас година пролекта към лето тъй съм се отлачил, че не мога да чекам тъй. Ми било жай, че меневам из Варуша, па чуя майфур, чуя само плащ, децата да ортуват. И тогава съм рикал, не мога да стоя според това, че съм кринали на къща и съм бил заед и съм рикал едно време да направя пауза, да не мога да правя 100 работи веднъж, па тогава затова съм направил една пауза, но ми било мъчно, парик не мога да стоя и мога да крина на ново да направя нещо и за направя една игра и чрез тази игра с щампаните, рисуваните, да накарам децата да тия задвадят той прелегата зъба, че двадят на рисуване. Не аз малко да ги изпъчкам и тогава да ги накарам да уртуват по-алкенски. Той до сега съдят материали, хартия съдят трябва и урока, нали, че някой трябва да предава той нещо, той съд го правил от сърце, с драга Оля, без не съм искал до сега един лев от никой, съм платил аз. А идеята е била да направя нещо в тази посока, да помагам и аз от мой малко тъй, да накоражам хората, децата да ортуват малко по-алкенски. И тогава с тия два деца и драг да щампат, да рисуват и на мене ми драга чуя, че ортуват малко по-алкенски и още по-ми драг, че гайга дой по един от родницата и обад бе и не знае какво са направили Иван, ама виж мучат от Мончо, сега и кринал качай до сега е рикал, че сам разбере, па сега бейка и ортува малко, па той за мен и не е много нещо. Разправи тук за молитвата, къде си дал да рисуват. Да, съм щел да обада, че съм се мислил, добре ли първия урок да закрима сега на ново с децата, какво забъй. И тогава съм се мислил, че и на хубава работа в Урция крим си на молитва, па тогава съм намерил едния примера за децата, па темата е била баща наш. И тогава сме прима с един баща наш с децата.